Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Благодарение на Office One, днес ще имаме възможността да разгледаме един много як геймърски стол. Единственото, което малко не ми допада, е, че ще трябва да го сглобя. Ама, какво да се прави? Взел съм си инструменти, така че давайте да започваме! Преди да започнем с сглобяването, искам да ви кажа, че линк към стола може да откриете долу в описанието. Уля-ля! Така, първото нещо, което виждам, са болчетата и дори си имаме инструмент, което значи, че тези, които аз съм си взел, не са ми необходими. Имаме и тапички, които закриват видимите болчета, така че стола да изглежда по-яко. След което имаме възглавничка. Нека я отворим. Добре! Цветовете ми допадат. Бяло с червено. Тук виждаме и първият подлакътник. Да се надяваме, че ще има опътване, че като се знам колко добре мога да сглобявам неща. Опаля! Ето я и облекалката. Уоу! Това тук трябва да бъде и самата седалка. Вуаля! Маре, тя обаче е по-тежичка вече. Я чакайте малко. Имаме и такова за краката. О, това е много яко! Аз по-скоро бих спал на този стол, отколкото да играя на него. Така, тук имаме нещо в кашон. И още нещо в друг кашон. Колелцата на стола, които няма да ги отварям, за да не ги разпилея навсякъде. Някакви тръби. Още нещо в кашонче. Това вече се сещам какво е, но не му знам името. В тази звезда тук ще трябва да вкараме ето тези тръби и да сложим колелцата накрая. Ето го и другият подлакътник и това е всичко в кашона. Добре, сега е време да го разкараме и да започнем с сглобяването. Ако не знаете откъде да започнете, аз ви съветвам това да бъде най-долната част. Че отгоре надолу ще ви бъде наистина трудно. Аз някъде видях и опътване, ама къде го сложих, дали не остана в кутията? Ето че го намерих, беше се закачило за найлона. Така, то дори и тук са ви показвали да си започнете от най-долната част. Окей, да извадим тези тръби, къде отиде ножът ми? О боже, колко съм разхвърлен само. Така, режем внимателно и вадим тръбите. Ако не за друго, поне за бой стават. По две болчета ще са ни необходими за всяко едно. Освен това, на самото опътване са ви написали кой номер болчета ще ви трябва, така че да не объркате нещо. Затова тук ще ни трябват болчета с номер 12. Ето тези мъничките. Добре. Да ги извадим лекичко. Да не изгубим нещо. Да си вземем и 6-грамчето. Нека първо обаче намушкам всяка една тръба. Готови сме с това. Сега е време да сложим и колелцата. Предполагам лесно ще влязат. Да, точно така. Опаля. Така. Имаме една здрава и прекрасна основа. Сега трябва да извадим ето това тук от продълговатото кашонче. Като това е нещото, което ще спуска и вдига нашият стол. Поставяме го ето така. След което за малко ще трябва да разкараме той нещо от тук и да си вземем седалката. Обръщаме я ето така. Това нещо ще го изтеглим напред. Виждаме, че тук пише напред. Сега отваряме този голям кашон. Като тук можем да открием може би най-важното нещо за стола. Отново виждаме един стикер с посока напред. Ако объркате посоката, няма да може да го сгубите като хората. За това нещо ще ни трябват болчета с номер 10. Които за мой късмет са само 4 и няма да се занимавам толкова дълго.
Така, готови сме с това нещо. Следващата част, която трябва да сложите, се намира ето в това кашонче. Като тя реално съединява седалката с облегалката. Така, да я извадим. Ето я и нея. Поставянето става по следния начин. Това влиза ето тук. Само че наобратно. Опа, ето така. И аз си мисля, че ще бъде по-лесно първо да сложим седалката върху това там. Гледайте сега как ще стане работата. Опа, ето така. Поставяме това тук. Вече по принцип можем да си седим на стола. Я да тествам това за краката. Мале. Опала. Хора, аз буквално ще спя на този стол, сигурен съм. Добре, нека за сега го приберем. И да си повършим стола, пък тогава ще се наслаждаваме. Така. Вземаме тази част. Слагаме го това ето така. Той е с три болта само. За тук ще ни трябват болтове номер 14. А сега къде сложих 600 грама? Ох, Боже! А, ето го. Ще си изгубя акъла някой ден, сигурен съм. Готови сме. Вече можем да свържем двете части. Ето така. Готово. За там ще ни трябва болтове с номер 13. Ето тези тук. Ох, ето че най-накрая сме готови. И сега ще трябва да сложим само подлакътниците. Като реално тапичките, които ни остават, са точно за тях. Добре, би трябвало да няма значение коя е лява и коя е дясна. По-скоро има. Ето, така предполагам. Като за тях ще ни трябват болтове с номер 11. А чакайте, аз защо изобщо погледам? Това са последните болтове. Прекрасна новина. Батерията пада. Това най-много го обичам. Аз тък му приключвам и батерията пада. Добре, видях този подлакътник. Ще спра записа до тук, ще монтирам другият и се връщаме. И така, ето че вече сме напълно готови. Можем да си сложим и възглавничката, ако желаем. Ето така. Готово. Ека сега седнем и тестваме този стол. Вау! Определено ще трябва облегалката да мине малко назад. О, това е много удобно. Мога да си го вдигна и нагоре. Оп, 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 оп. Ето така. Можем да си изкараме и това за краката и да го ударим на пълен релакс. Вау! И ако знаете колко е меко, въй... Нека заключим стола ето така. Опала. Добре, след толкова много работа, заслужаваме една дълга почивка. Ако не си заключите стола обаче, да не се чудите защо облегалката постоянно се движи. Ей това тук. Палче, дето е за заключването, трябва да го натиснете много здраво надолу, за да щракне и ето, вече си стои. Аз така първоначално се чудех, защо не искаше да застана облегалката, обаче открих проблема. То не е било проблем, просто не знаех как да го направя. Но да, аз съм изключително доволен от този стол. Вау! Направо даже мисля да се пренеса тук да спя. Желая ви лека нощ и сладки сънища! Преди да приключим обаче, имаме още една малка изненада от Office One, а именно ето тази пауърбанка.
Сега ще отворя набързо и ще ви я покажа. Капацитета е 3000 мА часа и е наистина мъничка. Което е голям бонус, защото аз имам една друга пауърбанка, която обаче е три пъти по-голяма от тази, а капацитета е по-малък, което разбира се е по-кофти, така че това е много яко. Имате и бутонче, което като натиснете ви показва колко е заредена. Тук има едни светлинки. Ето така могат да се видят по-добре. За жалост имам от телефона, тъй като камерата умря. Да, в момента няма никаква батерия в нея, но това не значи, че не можем да си я заредим. Така че отново благодаря на Office One за нещата, които получих от тях. Линк към пауърбанката и към стола ще може да откриете долу в описанието. А аз ще приключвам до тук с днешният клип. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И лека нощ от мен!